Здравейте! Казвам се Теди Ангелова и съм спортен психолог. Включвам се с две изключително вълнуващи новини, вълнуващи за мен, но вярвам, че те могат да бъдат вълнуващи и за вас. Първата новина е, че с Венислав Наумов, който е кондиционен треньор, преподавател в спортния колеж BioFit, също като мен, и заедно с колежа, заедно с BioFit, организираме спортен уикенд в планината. 3 дни на Мальовица, от 20 до 22 септември. Този уикенд е за всеки, който обича движението, обича спорта, обича здравословния начин на живот. През тези 3 дни ще се забавляваме, ще се смеем, ще правим нови запознанства, преход до Мальовица, до хижа Мальовица. Ще има различни игри, предизвикателства, както физически, така и психологически. Ще си говорим за това как да тренираме по-умно, как да се възстановяваме правилно, за мотивацията, за блокажите и за всичко това, което на вас би ви било интересно и искате да го дискутираме. Уикендът ще се проведе от 20 до 22 септември. Записванията обаче са до 25 юли. Местата са ограничени. Всички подробности може да видите на линка, който ще оставя под това видео. Тези от вас, които ме следите по-отдавна, както неведнъж съм споделяла, израснала съм по спортни лагери. Първо с дядо ми, който беше треньор по фехтовка и преподавател в Софийския университет. Ходила съм с студентите на зимни, на летни лагери. След това вече и с баскетбола, покрай различните спортове, с които аз съм се занимавала. И мога да кажа, че тези спортни лагери са оставили дълбока емоционална следа в душата ми и безспорно са едни от най-хубавите ми моменти. На Мальовица ще си направим и лагерен огън. Лично аз имам изключително така сантиментални, мили спомени, свързани с лагерния огън. Ще има вечери под небето, сред звездите, стига, разбира се, времето да ни го позволи, но дори да вали, вярвам, че това няма да ни спре. Втората новина, тя е повече вълнуваща за мен, но съм убедена, че и вие може да си вземете нещо полезно. Благодаря на Тамара Вълчева, защото съм в днешния брой, т.е. седмичния брой на Капитал, 11-17 юли, интервю, 20 въпроса към мен. И искам само да ви прочета последния въпрос, т.е. последният ми отговор. Мото или цитат близък до философията ви за живот? И съм отговорила. Всички изпитваме страх. Страх от провал, страх от критика, страх от отхвърляне, страх от изоставяне, страх от това да не ни се подиграват. Страхът е естествена човешка емоция. Смелост обаче е, въпреки страха, да действаме. Това лично на мен през последните години изключително много ми помогна. И много вярвам в този цитат. Ще се радвам да споделите, за да може да достигне до повече хора, които имат интерес, било то към уикенда, било то към това да бъдат малко по-смели.